Добър ден, това са обедните новини на телевизия Европа на 20 март. В началото да видим по-важното от деня първо накратко. Астрономическата пролет дойде с сняг. Задържаха Никола Саркози заради неправомерно финансиране на кампанията му през 2007 година. Гърция с 5 предложения за ново име на Македония. Закъснели и изключително сдържани поздрави от западните държави за преизбирането на Владимир Путин за президент на Русия. Държавният глава на Съединените щати Доналд Тръмп все още не е направил коментар след вота. Емануел Макрон и Ангела Меркел пък избраха по-скоро да пожелаят реформи за Русия, отколкото да поздравят Путин за спечелването на четвърти мандат. Вижте още реакции и подробности за бъдещите планове на Кремъл. Лидерите на Франция и Германия Емануел Макрон и Ангела Меркел поздравиха сдържано Владимир Путин за изборната победа в неделя. Президентът на Съединените щати Доналд Тръмп дори не е коментирал преизбирането на Путин за четвърти мандат. Меркел и Макрон се фокусираха повече върху препоръките към Кремъл, като настояха за диалог и реформи в Русия. Канцлерът на Германия призова за продължаване на конструктивните разговори с Кремъл, за да бъдат намерени решения на двустранните и международните предизвикателства. Френският президент Еманюел Макрон от своя страна символично пожела на Путин успех в модернизирането на Русия. Младия проевропеец не изказа директни поздрави за преизбирането на президента. Също така Макрон настоя Кремъл възможно най-бързо да обясни опита за убийство на Сергей Скрипал в Солсбъри. Френският лидер напомни и ролята на Москва за разрешаването на конфликта в Сирия. Путин междувременно представи възгледите си относно предстоящите 6 години начело на страната. Има теми, свързани с осигуряването на сигурността и отбранителните способности на страната, без които не можем. Но най-важното за нас е вътрешната политика. Ден след изборите в неделя Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа съобщи за редица нередности. Избори без реална конкуренция, каквото видяхме на този вод, не е истински избор. Когато правната рамка ограничава основните свободи, изборите се обезмислят. Вместо поздрав за Путин, Британското външно министерство цитира данните на организацията и запази мълчание. Редица авторитетни издания в Европа обясняват големия събран процент от Путин именно с отсъствието на опозиционния лидер Алексей Навални. На него му беше забранено да се кандидатира заради влязла в сила присъда. Министър-председателят Бойко Борисов поздрави президента Владимир Путин за преизбирането му като държавен глава на Руската федерация. Като отчитам съществуващите добри традиции на българо-руското двустранно сътрудничество в различни области, изразявам своята лична готовност и готовността на ръководеното от мен правителство да продължим да развиваме отношенията и връзките между нашите две страни и народи на прагматична и взаимно изгодна основа. Това се посочва в поздравителната телеграма на премиера Борисов. Генералният секретар на НАТО Йен Столтенберг призова Русия към пълно разсекретяване на програмата Новичок пред Организацията за забрана на химическите оръжия. Нервно-паралитичният агент беше използван за атака срещу бившия шпионин Сергей Скрипал. Столтенберг направи изказването си по време на пресконференция след срещата си с министъра на външните работи на Великобритания Борис Джонсон. По-рано самият Джонсон информира, че Лондон има доказателства за това как Кремъл не просто е пренасял отровата, а дори я е съхранявал на британска територия. Генералният секретар на НАТО напомни също, че отравянето на бившия полковник от руското главно разузнавателно управление Скрипал е атака на територията на една от страните в НАТО. Алиансът осъжда подобни действия и предлага на Великобритания своята помощ в разследването, подчерта Столтенберг. Генералният секретар на НАТО добави, че отравянето в Солсбъри попада сред други груби действия на Русия, включително опити за дестабилизация на източна Украина, вмешателство в демократичните избори на Запада и кибератаки. Сергей Скрипал и дъщеря му Юлия бяха отровени в град Солсбъри на 4 март. Министър-председателят на Великобритания Тереза Мей директно обвини Москва за отравянето, след което последва вълна от дипломатически санкции за Кремъл. Демократичните реформи в Русия трябва да продължат. Това заяви в коментар за телевизия Европа посланикът на Франция у нас, негово превъзходителство Ерик Любедел. Той изрази притеснението на Париж от случая Скрипал. Франция изцяло подкрепя Великобритания във връзка с покушението срещу бившия разузнавач Сергей Скрипал в град Солсбъри, каза още Любедел.
Президентът Макрон разговаря вече с президента Путин. По време на този разговор той изрази най-искреното си желание за продължаване на демократичните реформи в Русия. Има едно обстоятелство, което е доста притеснително за нас и на което няма да се спирам сега. Това е случаят Скрипал. Франция вече изложи своите сериозни притеснения и изразява пълната си подкрепа с нашите приятели англичаните. С спечелването на четвъртия си мандат, Владимир Путин вече може да предприеме сериозни структурни и икономически реформи в Русия. Това заяви бившият директор на Руския институт за стратегически изследвания Леонид Решетников. По думите му, целите са връщане към имперска Русия, една държава с един лидер, но без да имат експанзивна външна политика. Въпреки това, отношенията на Москва с Запада, с западния свят и отчасти с НАТО са много обтегнати и Решетников признава, че в родината му дори се говори за реална опасност от война. В момента правителството на Бойко Борисов прави всичко по силите си, за да има добри отношения с Русия, без да нарушава ангажиментите на страната към Европейския съюз и НАТО. Това обяви в предаването «Свободна зона» с Георги Коритаров, бившият директор на Руския институт за стратегически изследвания Леонид Решетников. Той подчерта, че която и партия да дойде на власт, тя трябва да продължи да се придържа към рамките, зададени от членството на България в евроатлантическите структури. Вижте какво, България е член на НАТО и на Европейски съюз. Той не е наш съюзник. И каквото правителство дойде на власт, социалисти, ГЕРБ или други атака, те не могат да излизат от тези рамки. Те правят това, което е възможно в рамките на НАТО и на Европейския съюз. Мисля, че Бойко Борисов е прави всичко възможно в тези рамки. И да не правим илюзии, че дойде някакво друго правителство, например Социалистическата партия, и тя принципиално ще промени всичко и ние ще имаме супер отношенията между България и Русия. Не е възможно, докато България е член на НАТО и член на Европейския съюз. За отношенията между Русия и Турция той посочи, че не става въпрос за сближаване, а само за стратегическо сътрудничество по някои въпроси. Решетников е категоричен, че Анкара ще остане част от НАТО, но ще използва членството си за свои цели в отношенията си с Европейския съюз и Съединените щати. Но Турция да излезе от НАТО, маловероятно. Макар, че Ердоган ще играе тази карта, да, като натисък на САЩ, на Европа, и може би и доведе до ръба тази ситуация, но няма да излезе. Европейския съюз и Съединените щати ще окажат влияние над Гърция за решаване на спора за името Македония, за да бъде открит прозападния път на Скопие, прогнозира още Руснакът. Сигурно ще бъде найден някакъв компромис, защото Съединените щати и Европа заинтересовани Македония да влиза в НАТО и на Гърция ще бъде оказан притисък много силен. Натиск, да. Натиск много силен. Леонид Решетников признава, че отношенията на НАТО и Русия са обтегнати и Москва не разбира желанието на другите държави да са част от алианса. Цялото интервю с Леонид Решетников гледайте тази вечер от 22:30 в предаването «Свободна зона» с Георги Коритаров. БСП се разграничава от обидната публикация във Фейсбук на депутата от левицата Таско Ерменков. Това заяви за телевизия Европа заместник-председателя на парламентарната група на червените Драгомир Стойнев. В социалната мрежа вчера Ерменков публикува коментар, в който написа, че над 90% от гласоподавателите в Крим са гласували за президента Владимир Путин. Ало, Съединените щати, Германия, Франция, Европейския съюз, чухте ли гласа на хората в Крим? Това възкликна във Фейсбук червения депутат и накрая обобщи с цитат на Ботев: «Вие сте идиоти», без да уточнява кого визира всъщност. От коментарите под публикацията обаче става ясно, че част от потребителите възприемат обидните квалификации като насочени към всички българи, които подкрепят евроатлантическата ориентация. Коментарът на Таско е
негово лично качество, като народен представител, той понякога така е емоционален. Така че това е изцяло негово мнение за това, което каза. Понякога, знаете, в парламента и народните представители понякога казваме така на неща и понякога се и изхвърляме, след което, когато мислиме на трезво, знаем, че понякога може да се и подвеждаме и под така и най-вече по геополитиката, особено пък в България много хора обичат геополитиката. Вижте това, което се случи в Русия за президентските избори. Още и мандат на президента Путин. Явно има за какво да бъде избран. Много хора ще кажат, може би то пък нямаше такава конкуренция, но в крайна сметка, за да толкова много хора да ти дадат над 50 милиона, смисъл, че са гласували за него, означава, че в крайна сметка той добре си свършил работа. На международен план всички знаем какво се случва и може би затова, че руснаците се чувстват все по-горди и по-горди, може би това е наделяло. Но във вътрешен план наистина трябва да се обърне сериозно внимание, защото и по коментарите, които чух от руски граждани, че наистина има големи проблеми, най-вече проблеми с неравенствата, в които икономиката, може би и заради санкциите, не върви така, както руснаците очакват, но в крайна сметка всяка една държава има своята специфика. БСП не стои за думите на Таско Ерменков. Не, вижте, това си е негово мнение, но така не че ще го обсъдим, но дали било то БСП, било то ГЕРБ, няма как, когато някой народен представител каже своето мнение, това ли не е това да бъде мнението на партията, ние ще го обсъдим, но това не трябва да се прави такава истерия. Гърция с 5 предложения за ново име на Македония. Външният министър на Тина Никос Кодзиас заминава за Скопие в четвъртък, за да представи идеите на южната ни съседка, как да се казва бившата Югорепублика. Кодзиас заяви, че в подготвения документ има както предложения за разрешаване на съществуващите спорове, така и детайлен план за бъдещите отношения между двете държави. Първият дипломат на Гърция е изпратил документа до властите в Македония още преди дни, пише изданието Катемирини. Текстът съдържа 55 точки. Всички предложения за новото име на западната ни съседка съдържат думата Македония. А те са Република Нова Македония, Република Северна Македония, Република Горна Македония, Република Вардарска Македония и Република Македония-Скопие. Предложението е разгледано и одобрено от премиера Алексис Ципрас. Преди срещата с Кодзиас, министър-председателят на Македония Зоран Заев заяви, че е оптимист за намирането на решение на спора. Лидерът на коалиционния партньор Независими Гърци и министър на отбраната Панос Каменос вече заяви, че партията му няма да подкрепи име, което включва термина Македония. В аржентинската столица Буенос Айрес се проведе първата среща от формата G20, след като латиноамериканската страна пое председателството. Финансовите министри и управителите на централните банки на 20-те най-силни икономики в света се обединиха около идеята за свободна търговия и нови инвестиции в инфраструктурни проекти. Съветът на Европейския съюз беше представен от Владислав Горанов. Повече свободна търговия и стимулиране на международните икономически отношения. За това настояха финансовите министри и управителите на централните банки на страните от G20 в Буенос Айрес. Двудневният форум се проведе на фона на заплахата, идваща от Съединените щати, за започване на търговска война в световен мащаб заради налагането на допълнителни мита върху някои вносни метали. Основна тема на неофициалните дебати в аржентинската столица беше именно заплахата от търговски войни. За съжаление, не всички страни имат стимула за реформи. В G20 наблюдаваме една умора, що се отнася до промени и това ни притеснява. С някои изключения, сред страните има ентусиазъм и аз смятам, че усилията трябва да се отвоят. В началото на месеца президентът Доналд Тръмп заяви, че се готви да въведе мита от 25% върху вноса на стомана и 10% за алуминия. Срещата в Буенос Айрес се счита за изключително важна в стратегически план преди форума на лидерите от G20 на 30 ноември. Германия е много силна икономика и новото правителство ще инвестира много в инфраструктурата. Това е тема, която се обсъжда и на международно ниво. Дебатираме как да увеличим икономическия растеж и, например, кои сфери би могла да подпомогне Германия. Съветът на Европейския съюз се представлява от министърът на финансите Владислав Горанов. В глобалния форум за финансово и икономическо сътрудничество участват държавите с най-големи икономики в света, плюс Европейския съюз, който е представен от държавата председател на Съвета на Европейския съюз.
Бившият президент на Франция Никола Саркози беше задържан тази сутрин за разпит по повод обвиненията за незаконно финансиране на първата му предизборна кампания през 2007 година. Според обвинението, Саркози си е осигурил победата с пари, дадени му от тогавашния либийски лидер полковник Муамар Кадафи. Френската полиция задържа бившия президент на страната Никола Саркози заради незаконно финансиране на кампанията му през 2007 година. Според властите в Париж, Саркози е получил нерегламентирани средства от тогавашния либийски лидер Муамар Кадафи. В момента Саркози се намира в полицията за разпит. По-рано във вторник сутринта разследващите повикаха за разговори и бившият вътрешен министър и приближен до френския президент Брис Ортефьо. Адвокатите на Саркози към момента не са открити за коментар. Държавният глава в периода 2007-2012 година е отговарял на въпроси по повод финансирането на предизборната си кампания и преди. Прокуратурата стартира разследването за връзките на Саркози с Кадафи през 2013. Тогава президентът определи обвиненията срещу него като гротескни. През януари полицията във Великобритания арестува бизнесмена Александър Джури, за който се смята, че е помогнал парите да бъдат предадени от Кадафи на Саркози. Той беше пуснат под гаранция. Според медиите във Франция е възможно Саркози да получи обвинения за корупция, търговия с влияние и укриване на данъци. Още преди години плъзна слухът за незаконните финансови взаимоотношения между Саркози и Кадафи. В интервю за Евронюс синът на диктатора Сейф Ал-Ислам заяви, че Триполи разполага с всички банкови документи и сметки, с които да докаже паричните преводи към Париж. Съюзът на съдиите в България изпрати писмо до премиера Бойко Борисов във връзка с срещата му с турския президент Реджеп Ердоган на 26 март във Варна. Организацията призовава министър-председателя да се застъпи за правата на арестуваните в Турция магистрати след опита за преврат през 2016-та. След случилия се неуспешен опит за преврат, десетки хиляди турски граждани бяха арестувани, като до нас достигна многократно информация от различни легални източници, че много от тях са били задържани без правно основание, без доказателства и са били подложени на изтезания с цел да направят самопризнание за участие в опита за преврат. Между тези хора има над 3000 турски съдии и прокурори, арестувани по едно и също време, като много от тях са задържани вече над една година и половина. Това пише в писмото на Съюза на съдиите. От съсловната организация подчертава, че осъждат всеки опит за противоконституционна промяна на властта във всяка суверенна държава, включително и в Република Турция. Те обаче призовават Ердоган да се спазва правото на живот, забраната за изтезание и нечовешко или унизително отношение, както и да се зачита правото на свобода и справедлив съдебен процес. Петимата български туристи, които пострадаха по-тежко при автобусната катастрофа в Египет вчера, се намират в частната болница AMS в Хургада. Това съобщи българският консул Евгений Паралингов, който бе изпратен незабавно на място от вицепремиера и министър на външните работи Екатерина Захариева. Пострадалите имат фрактури и порезни рани. Министър Захариева лично следи случая, като служителите на посолството ни в Кайро ще окажат пълно съдействие на пострадалите наши сънародници. Общо 11 българи пострадаха при вчерашната катастрофа. Следващата седмица при добри атмосферни условия обходният път на срутището на пътя Смолян-Мадан ще бъде отворен за движение на автомобили. Това съобщи председателят на управителния съвет на Агенция пътна инфраструктура инженер Дончо Атанасов. Пътят в района на срутището остава затворен заради опасността от свличане на скална маса. Подробности след брифинга на Агенция пътна инфраструктура сега ще научим от Камелия Колева. Здравейте! До 35 декара е засегнатата площ от срутището по пътя Смолян-Мадан, казаха от Агенция пътна инфраструктура. Затова възстановяването на пътя в района може да отнеме наистина много месеци, като най-важното било първо укрепването му и след това започването на работата по възстановяването му. Затова от Агенция пътна инфраструктура, ако времето позволява, разбира се, отутре ще отпушат и ще започнат работата по обособяването на нов алтернативен път, който ще заобикаля свлачището, но ще осигурява придвижването на хората в района. Осигурени са също така и допълнителни автобуси. От АПИ увериха, че снабдяването на хората с токи вода няма да бъде прекъснато. Вижте още подробности в следващото видео.
Утре ще бъде последното взривяване и утре пътя ще бъде пробит и отворен. Успоредно с това уширяваме пътя, правиме проекти и се надявам в рамките на другата седмица, свързано, разбира се, с тежките метеорологични условия, които ще бъдат и от утре и тази нощ, които бяха, а от утре ще паднат доста температурите и се очакват големи снеговалежи. Надявам се в рамките на другата седмица да асфалтираме пътя, да го обезопасиме с мантинели, с отводняване и да бъде нормален път за преминаване на бусове и на леко движение. Разпоредил съм и има достатъчно автобуси и свързаното с пътникопотока от селата сме осигурили достатъчно автобуси за връзка с областния център. Основната препоръка на експертите в доклада е да се изчака пълното затихване на срутището преди да започне работата по почистването на пътя. Експертите се опасяват обаче, че в следващите дни предстои ново разваляне на времето, сериозни валежи, както дъжд от сняг, така че процесът по срутването може да продължи. Благодаря ти, Камелия Колева, с подробности от брифинга на Агенция Пътна инфраструктура. 150 са язовирите в страната, които са в по-тежко състояние, според информация на Държавната агенция по метеорология и технически надзор. Това обяви министърът на икономиката Емил Караниколов във връзка с плануваните от правителството законови промени, свързани с състоянието на язовирите. Според министър Караниколов, с прехвърлянето на собствеността на тези съоръжения и създаването на търговско дружество, веднага ще започнат действия по отстраняване на всички нередности, като необходимите суми ще са различни. Само за язовир Бели Искър се говори за сума между 30 и 60 милиона лева, коментира той. По повод предложението за държавен фонд, в който собствениците на язовири да внасят определена сума от приходите си, министър Караниколов поясни, че това ще е допълнителна такса от стопанската дейност на язовирите. В момента те плащат и такси за извършваните от тях дейности. Обмисля се и вариант определен процент от наемите да е приход в този фонд, добави още министърът. Астрономическата пролет идва с сняг, жълт код за снеговалеж и силен вятър е обявен за 5 области на страната – Русе, Търговище, Разград, Шумен и Силистра. Там ще вали сняг, ще духа умерен до силен запад-северозападен вятър, което ще е предпоставка за образуване на снежни виелици. В София натрупа снежна покривка. От столична община съобщиха, че се обработват със смеси против заледяване основните пътни артерии, улиците, по които се движи масовият градски транспорт, както и главните улици в кварталите. В планинските райони се извършва и избутване на снежна маса. Общо 62 машини с снегопочистваща техника са работили на терен през нощта. Продължават обработките в районите Банкя, Връбница, Кремиковци, Панчерево, Триадица и Студентски. Градският транспорт се движи нормално. 6 екипа на дирекция аварийна помощ и превенция наблюдават критичните участъци на реките и следят нивата на общинските язовири заради предстоящото през деня снеготопене. По-сериозно застудяване се очаква в четвъртък и петък. Валежите от сняг в тези два дни ще бъдат обилни. Още от сутрешните часове в четвъртък ще започнат превалявания от дъжд и сняг, които през деня постепенно ще се усилват и ще обхванат страната. Мъж спаси щъркели от измръзване, като ги приюти в дома си в силистренското село Зарица. Сафет Халид се притеснил за пролетните птици, тъй като в тази част от страната времето е изключително лошо, с ниски температури, на места има поледици и сняг. Постъпката на мъжа впечатли много хора и клипчета на спасените щъркели се споделят в социалните мрежи. Приютил съм ги на топло, да носам направил добро. Това написа героят Сафет под първата публикация, на която е снимал първите 4 щъркела, които е спасил. Той ще се грижи за птиците, докато е необходимо. Междувременно във Фейсбук се появи призив от природозащитници към шофьорите за специално внимание, тъй като обесващите щъркели нощуват по земята, а не по клони и стълбове. Не виждат в тъмното и е възможно да се появят на пътното платно. Така емисията ни завършва. Приятен ден!